Здравейте, аз съм Симеон Петров, софтуерен инженер с над 4 години опит в света на Web и JavaScript технологиите. Радвам се да ви поканя на предстоящия курс на SoftUni за Vue.js. По време на този курс ще обърнем внимание на редица теми относно Vue, като например, как да използваме модерен JavaScript Framework, какво са компонентите и как да изграждаме ефективни апликации, как да актуализираме и промените данните в нашите страници, как да приемаме и обработваме също така данни от форми. След това ще обърнем внимание на така наречения SPA или Single Page Application. Накрая ще надградим нашите знания чрез изграждането на множество страници с помощта на раутер и ще обърнем внимание как може да изведем глобална логика чрез различни State Management методи. С придобитите умения в края на този курс, вие ще можете напълно свободно и самостоятелно да изграждате модерни и функционални веб апликации. Курсът Vue.js е подходящ за всеки, който може свободно да борави с JavaScript, HTML, CSS и естествено иска да разшири своите знания в света на JavaScript и прогресивните фреймворкове. Запазете своето място сега!